Хей! Здрасти! Аз съм Илана и ти си моят канал Илана Балашева. В това видео ще ви покажа няколко и по-точно 5 DIY проекта или направи си сам, както искате да го кажете. Надявам се, че ще ви харесат и че ще направите някои от тях. Нека да започваме. Нещо много лесно, за него ще ви трябва листче, като аз ще използвам размерите на моето листче ще са 3 см на 10 см. Така намирам за най-добре. Ще се получи много сладко 3D сърчице. Като ще започнем ето така. Така загъваме като триъгълниче. Ето. И сега, както имаме това триъгълниче, просто продължаваме един вид с него да сгъваме. Така. Така. Надявам се, че виждате какво правя. Ето това останалото. Ако виждате, ще го пъхнем в вече образувала се дупчица. Ето тук. И се получава ето такова триъгълниче. Забравих да спомена, ще ви трябват и ножици, с които просто ще изрежем крайчетата на това триъгълниче, за да приеме форма на сърчице. Не изрязвайте прекалено много, защото може просто да не стане добре. И сега единственото нещо, което остана е да вземем ето тази част и да я натиснем малко вътре да стане наистина на сърчице. Мен лично, както виждате, много не ми се получава. Ще се опитам да използвам ножиците, за да го направя да бъде по-добре. Оформете сърчице. Смятам, че е много сладко и става за декорация, за подарък на любим човек, каквото искате. Следващото нещо е доста подобно на сърчицето, обаче ще бъде звездичка, като за него ще ви трябва листче, като отново може да експериментирате с най-различни размери. Моето е 1 см на 20 см. Реално ще направим почти същото както с сърчицето, но ще направим звездичка. Аз лично повече харесвам звездичката. Така, ще започнем ето така. След това така. И така. Едно връзваме възълче. Съжалявам, ако чувате, обаче има някакви коли отвън. Ето така. И леко го стегнете. Но не го стягайте много, защото след това ще е по-трудно. Първия път, когато се опитвах да го направя, го стегнах много и не се получи въобще. Ако имате така останало ето тук, както при мен има, просто го загънете назад. Такава форма. Сега ще започнем да увиваме остатъка около този петоъгълник, който създадохме. Като първо ще го загъна ето така назад. И той ще си дойде на следващото място и ето така просто го увиете един вид. Ако стигнете до крайното, изглежда ето така. И ето тук, ако виждате, надявам се, че виждате, мисля, че се вижда, има като дупчица, триъгълниче и в него трябва да се пъхне остатъка. Ето така изглежда, получихме едно малко сладко петоъгълниче.
което сега ще направим на звездичка. По същия принцип, както с ръчицето. Ще оформим по ето този начин. На всяка права линия с нокът просто ще избутам хартията, така че да се получи форма на звездичка и става и 3D, което смятам, че е много сладко. И ето така получихме, смятам, поне според мен, изключително сладка звездичка. Хубавото на тези две неща с ръчицето и звездичката е, че всеки има материалите в къщи, защото всеки ще има поне един бял лист, дори да не е цветен, който може даже и да си отцветите вие. И смятам, че е много сладко за някакви подаръци, да ги сложите за декорации, може да направите много и да си направите цялата стая в висящи звездички. Смятам, че стават много сладичко и много лесно. За следващия проект ще ви трябват малко повече материали, но всички могат да се намерят в Jumbo или на всякакви от такъв тип места, магазини. Като ще ви е нужна първо някаква скучна химикалка, като е много важно да бъде обаче гладка, да няма нищо по нея, за да се получи. Цветно тиксо, като аз ще използвам ето тези металик, много красиви. Намирам ги за най-удобни за това. Лепило, като ви препоръчвам да го направите с горещо лепило, защото е много по-лесно, обаче на мен лично ми свършиха самите силиконови пръчици, защото правих нещо за морското ми свинче и просто ги изхабих, но ще ви бъде много по-лесно с ето такъв пистолет. Но аз сега ще се опитам да го направя с ето това лепило, като даже имам за спешни случаи и капчица, но не е добре да се използва капчица. Перца, цветни по възможност, смятам, че е по-красиво. И ножичка за тиксото. Нека да започваме. Сега, първото нещо, което ще направя е да увия химикалката в някоя от тези три тикса, като аз смятам, че ще използваме за това розово, тъмно-розово. И просто трябва цялата химикалка да бъде увита в него. Забравих да спомена, ако видяхте, опитвах се да сложа ето тук на крайчето на химикалката. Там не е право и затова просто няма как да стане като хората с тиксо. Затова просто не слагайте там. Така, ето вече цялата химикалка е увита в тиксо, както виждате. Само да кажа, не се ядосвайте, ако не ви се получава перфектно, няма как да стане перфектно, както виждате. И моята всъщност стана доста зле, но на мен ми харесва, така че не ми пука особено. Сега ще продължим с залепянето на перцата. Така, тъй като си направих химикалката розова, ще сложа розови и лилави перца. Ще извадя няколко. Честно казано, ще ви смятам, че е по-добре да не слагате много големи пера, защото става прекалено голяма и дълга химикалката и просто ще бъде много некомпактна. С това си измерете преди да ги залепяте колко ви харесват на вас и толкова големи сложете. Разбира се, ако ви харесват големи, може и големи да сложите. Просто аз смятам, че е по-тъпо така. Както виждате, всичко стана в пера. Малко ще ги мръдна. Аз си избрах 2 лилави и 2 розови, защото ще си вървят с химикалката. Сега ще се опитам да ги залепя с това лепило. Честно казвам, не ми изглежда като да стане с това лепило. Да се залепя. Сега се чудя, няма ли да стане просто да ги залепя с самото тиксо. Ще пробвам, ако не с капчицата. Така, промяна в плана ми си, че ще ги залепя с самото тиксо, защото с лепилото не става. Честно казвам, не искам да използвам капчица. По-косматичките вероятно ще бъдат по-трудни, защото ще трябва да им залепя и козинката. Но рисковете на професията.
Препоръчвам ви, ако някой от перцата е огънато, ето така, да го залепите да бъде огънато навън, защото смятам, че изглежда по-добре. И все пак смятам, че е много по-добре да използвате просто горещо лепило. Или да кажем момент, или джип. Ама аз в момента просто нямам никакво подходящо. Така, тук не съм го направила много добре, има едно място без нищо, така че ще си взема още едно перце. Така, аз залепих моите перца с самото тиксо, както ви казвах, защото с лепилото просто не ставаше. Всичко е в перца сега, но химикалката се получи доста добре всъщност. И ето я крайната химикалка. Смятам, че се получава много сладко. Всъщност се опитах да залепя една перличка изкуствена. Ето тук и ще стане много по-хубаво, обаче много не се залепя с това лепило. Но така изглежда. Смятам, че е много елегантна и хубавото на тези химикалки е, че може да експериментирате с най-различни варианти. Може да използвате и моливи. Ето, например, аз направих ето такъв молив, който по същия начин го направих и има помпончета преди време. И е с горещо лепило, затова е толкова хубав, но както и да е. Така че може да експериментирате с най-различни неща, може различно тиксо, различни неща отгоре, може перца, помпончета, може вие да си направите помпончета, може някакви фигурки, каквото искате и за това смятам, че това е нещо много хубаво. За следващия проект ще ви трябва просто тел. Цвета и размера са по избор, но ви препоръчвам да използвате малко по-дебела. Аз ще използвам ето тази Rose Gold, която смятам, че е много красива. Малко не се вижда, че е Rose Gold на камерата, но както и да е. Ще направим гривничка, не споменах, много сладка става. За да измерите колко дълга да ви бъде телта, ви препоръчвам да я измерите сгъната на 2 на ръката ви и да оставите още малко. Винаги е по-добре да бъде повече, защото ако е повече може да изрежете след това, ако е по-малко да може да добавите. Така, ще започнем като ще сгънем просто на 2. Дори да не е перфектно, няма проблем. Като хубаво сгънете крайчето, т.е. самото ъгълче, където е сгънато, за да стане ето така. Сега ще направим фигурка. Ще направим сега самата фигурка, която аз в момента ще направя сърчице. Така. Като ще оформя просто сърчицето с ръка. Разбира се, ако искате, може да използвате някакви пинсети или клещи за бижута, но ако нямате, много лесно става и с ръка. След това просто ето така го огънете отзад. Ето. И сега това ще е остатъка от другата страна. Пак ще го увием около врата на сърчицето, ако мога така да се изразя. Като ако има крайче, в случая не мога да ви покажа съвсем, но има едно бодливо крайче, опитайте се него да го покриете с остатъка, за да не боде. Ето така, не се получи много перфектно, но няма значение. Това трябва да се получи. Както виждате, сърчицето ми не е перфектно, но няма значение. Важното е да ви харесва. И пак ще кажа, не се ядосвайте за това. Сега, от другото крайче ще го огънем, ако на така ще се сгъва гривничката. Това крайче ще го огънем на така, за да стане като малка кукичка, която ще се закача. Ето така. И сега можем да закачим сърчицето. Ето така. Смятам, че става много сладичко.
Следващото нещо, отново ще ви трябва тело, по възможност също, което сте използвали за гривните, защото ще направим пръстенче за гривничката. За него ще ви трябва освен тело, която отново е по избор, но препоръчвам отново да бъде малко по-дебела, защото ще бъде с розичка и няма да се получи. И ще ви трябва някакъв маркер, който да е дебел сравнително колкото пръстите ви. Като ще започнем, като ще взема маркера и върху него ще сложа на 2 телта. Ще я сгъна. Така. И тук сега ще го оформя да бъде точно около маркера. Ще го осуча малко. И сега, следващото нещо, което трябва да направите, ако искате, може да го махнете от маркера и да проверите дали ви става и дали ви харесва размера. При мен ми става, така че ще продължа да го правя. Като ще е по-лесно, ако го върна обратно на маркера. Като сега трябва ето тези целите да ги усучате, да бъдат целите усукани. Между другото, забравих да спомена, ако нямате тел, могат да се намерят, сигурно съм, в някоя железария, или ако искате да ви бъде по-красива, да бъде в някакви интересни цветове, ви препоръчвам да отидете в някой магазин, направен с разни неща за творене, материали, маниста, всякакви такива неща. Там ще има със сигурност моята от такъв магазин в центъра на София. Когато го усучете до края и изглежда нещо такова, дори да не е перфектно, започнете да го увивате. Ето така. Надявам се, че виждате. И започнете да заформяте розичка. И като сте готови, извадете и ви препоръчвам, махнете маркер и ви препоръчвам да се опитате някакси да забутате крайчето, така че да не ви убива като си го слагате. И става много красиво, като розичка. Това беше днешното видео. Надявам се, че са ви харесали тези 5 DIY проекта и че сте направили някои от тях. Ако сте ги направили, много ще се радвам да ги постнете в Instagram, Twitter или TikTok и да ме тагнете и ще ги види. Сигурно ще бъда много щастлива, че някой ги е направил. Така че ще се опитам да сложа линкове за всички тези социални мрежи в описанието. Също, ако ви е харесал, не забравяйте да дадете палче нагоре. Посетете ме в Instagram и в другите социални мрежи, както казах, линкове в описанието. Ето тук може да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката. Ето тук може да гледате някое мое предишно видео. Аз съм Илана Балашева, това беше 7-то ми видео. Чао и не забравяйте да мечтаете!